Новият ансамбъл по художествена гимнастика замина за първото си състезание. Грациите ще вземат участие в традиционния турнир Гран-при в Москва. Според старши треньорът Весела Димитрова, отборът е готов за новият олимпийски цикъл. Михайла Маевска отново замина с националния тим, но този път ще остане извън килима, защото ще бъде в ролята си на помощник треньор. Момичетата ще представят двете си изключително сложни съчетания с обръчи из три топки и две въжета. Преди дебюта си новите златни момичета са спокойни и уверени във възможностите си и се надяват с рисковите елементи, които изпълняват, да впечатлят съдиите. В състезанието ще вземе участие Невяна Владинова, която ще бъде нашата индивидуалистка. Неви ще представи новите си съчетания с топка и обръч и обновената композиция на хита Булерия. Към съпътстващия в Москва турнир участие ще вземе Боряна Калейни и националния отбор Девойки.